е втора част от епизодите на тролейбус, тестване на тролейбус симулатор. Ето го тролея от фиските. Ако знаете, така един въпрос се преби. Ето това. Тя някъде си. Оп. Ударих се. Раз. Не. Виж кой ще е нататък. Ако не искам да кажа. Газ? Газ? О, много се карам. Ако отсъща нещо, нещо не знам се отгледам. Спри, отварям вратите. И трите. Газ. Газ. И газ. Айде, затваря вратите. Айде, газ. И да видим какво има. Само да ви кажа, че ще го разделя на части. Добре, вече наистина мълча. Ще направя и с турник. Ще ходим на едно място, което няма да познаете какво.